Ти. Смисъл, окей, още веднъж обаче смисъл. Направи го с Изчакай глас, го той да. да тръгне и като вече се хвата, тогава врътни, чули. Ми смесете, какво къв е проблем? Нали, смисъл трябва. Смисъл, Като беше. Да, смисъл, кръщене, викане, трябва да е истерично. Мария, Данчо, чакай малко, бател, има съответствие тук. Изчакай го той да като дръпне вече пурата, тогава бръкни. Защото той тък му тръгва, ти бъркаш се едно, че той ме вижда. А той докато пуши, той аз не се вижда смея през цялото време. Аз нагоре. Ти блежда. В смисъл, виж, аз не би по-хубаво да си леко настрани, защото ако много нагоре правиш сянка, леко настрани. Така. Не, смисъл насам, леко така. Ето дайте Мими. Камерата работи. Начало. Добре, ама ти не да търсиш съгласие, другите като се смеш. Ма не търся. Беше много хубаво, не, беше много добре. Трудно беше. Айде да направим само още едно.